Здравейте, приятели! Готови ли сте за поредното музикално приключение и преживяване в света на българския фолклор? Аз съм Весела Кънчева и имам удоволствието да ви поканя да останете заедно с Балкан Фолк в следващите минути, защото това е седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. Останете заедно с нас, защото и днес предстои да чуем и видим дусина музикални изпълнения, които ще сгреят и изтоплят душите ни. А какво по-хубаво от това? Вижте какво сме подбрали за днешната ни среща. Как ще изглежда тя? Бяло Враде. С тази песен на женски народен хор Росна Китка, село Поликраище, община Горна Оряховица, ще започнем днес. Веднага след нея очаквайте още две в изпълнение на същия хор – Вода тече и Яна Лудомамина. Селско Шопско ще гледаме в рубриката Откритие. Изпълнява танцов клуб Трите пъти, град Велико Търново. Трите пъти ще видим и сварненски танц. Тръгнала Мома Станка и Мори се над вечер се са двете песни, с които днес ще слушаме женска вокална група Дива, село Елшица, община Панагюрище. Този път в Балкан Фолк има предвидено време и за едно варимезово хоро от репертуара на танцов клуб Китка към община Крумовград. Втората половина от днешното издание на предаването ще отделим за класацията песен на месеца. Днес предстои да преминем през пълния и регламент. Първите изпълнения, които предстои да чуем днес, са от репертуара на женски народен хор Росна Китка от село Поликраище, община Горна Оряховица. Ръководител на формацията е господин Георги Петров. Съставът бе един от отличените в последното издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който по традиция се провежда в Хисаря. Среща в град Хисаря. Как се чувствате няколко минути след изявата и след получаването на този приз? Чувстваме се добре. Добре сме посрещнати от хисарчани. Малко сме превъзбудени след изявата. Нормално за всяко, след всяка изява. Адреналина е малко повече, отколкото е нормално. Нека да кажем каква е историята на този състав, от кога датира той? Състава има около 35 годишна история с едно прекъсване и от 10 години аз го ръководя. И така използвам случая да благодаря на и читалищното настоятелство и на секретаря на читалището, че правят необходимото и ни дават възможност да ходим из страната и да представяме фолклора на България.
Това, че момичетата са облечени в различни носи, означава ли, че пеете репертуар от цяла България? Да. Тази вечер се представихме с три песни от три различни фолклорни области. И общо взето, така репертуара ни е от всички фолклорни области на България, като така основно пеем акапелни песни и тази вечершното изпълнение беше три акапелни песни. Чии са обработките? Обработките бяха едната Вода тече на Иван Валев, един много голям наш композитор, бивш ръководител на Северняшки ансамбъл. Бяло радие е обработка на Георги Генов, който е настоящия диригент на държавния ансамбъл Филип Кутев. И последната песен Яна Лудомамила е една симбиоза между малко моя обработка и основно на Филип Кутев. Дам-дам, дам-дам, вода тече, вода тече, дос-дос-дос, дилберо, от бял мермер, от бял камар, дос-дос-дос, дилберо, коя тича, коя тича, бистра вода да налива, дос-дос-дос, дилберо, ардон гъртилча, ардон гъртилча, вода да налива. На кого тя вода дава, дос-дос-дос, дилберо, на кого тя вода дава, дос-дос-дос, дилберо, на Ивана, на Ивана, бистра вода донка дава, дос-дос-дос, дилберо, ар бистра вода, ар донка дава, вода на Ивана. Па и рече лут Иван, изгорят донке за вода, изгорят донке, изгорят донке, изгоря за тебе. Как е музикално обучавате тези певици? Те не са професионални. Не, не са професионални. Обучаваме ги с репетиции. Много са ентусиазирани, музикални и най-важното, че са много отговорни. Когато има отговорност, когато има редовна посещаемост на репетиции, мисля, че нещата се получават. Какво означава този приз за вас? Ще промени ли нещата в колектива? Ами, как да ви кажа, може да прозвучи малко нескромно, но това е, може би, една голяма награда, която получаваме, но в същото време ние имаме около 13 или 14 първи места, там където сме се явявали, така че певиците са подготвени за това. Тази вечер пяха добре, според мен. Надявам се да бъдем удостоени с приза. Яна дома мила, гу-гу-гу-гу. Богателе голабе, наша се омамила, гу-гу-гу-гу. Богателе голабе, Сергей не мамила, гу-гу-гу-гу. Богателе голабе, тема я на думаха, гу-гу-гу-гу. Богателе голабе, чичувите клоне, на тайном класа. Тутиман, тутиман, тути либе на фидане, а я гагана, дзупа либе босо. На пайма пасат, на далеку гледа. Тутиман, тутиман, тути либе на фидане, а я гагана, дзупа либе босо. На далеку гледа, на куде ж да ида. Тутиман, тутиман, тути либе на фидане, а я гагана, дзупа либе босо. Бре Петрунко мори мала имо, бре Петрунко мала имо, ме се йодиме мори обидо. Se odi me obido, me ni de oro mori ne najdo, ni de oro ne najdo, me vaše selo mori dor trio, vaše selo dor trio, rajano u doma mila, gu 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 gu, gu gu tele galabe, čužuvite konje, na pojga kvasa, tu ti me, tu ti me, tu ti me, na pila, nja, ja, gu, na dzuko je lebe bose, rosto ide mori ludomla, jozdo ide ludomla, donese pana mori na sreda, Не се плана на средата, най се плана мори на тане, най се плана на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрунка, спечи коси мори киткаро, спечи коси киткаро, не снозе си мори чеклика, снозе си чеклика.
Сега ще потропаме заедно с трите пъти. Клубът, който ще гледаме от Велико Търново, негов ръководител е господин Валентин Халваджиев. С този състав се срещнахме в дните на 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и поредното издание на Националния шампионат по фолклор, който също се провежда в Велико Търново. Този състав за първи път участва на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Нека да научим повече за вас, да започнем от създаването. За първи път очакваме. Групата е създадена през октомври 2010 година. Започнахме 5 човека, сега сме около 50 човека. Какви хора обединява клуба? Всякакви професии, всякаква възраст. Мисля, че имаме от 20 до 55 годишни. Професиите са лекари, преподаватели, всякакви хора участват. Колко пъти седмично репетирате? Два пъти седмично. Вторник и четвъртък са ни репетициите. По един час. За такива заети хора не ви ли в повече? Напротив, много добре се чувстваме, отпочиваме след обикновенно дългия натварен ден. А какво ви обединява? Обединяване е очевидно за нас, любовта към фолклора. И всички сме дошли, за да играем, за да научим нещо ново, а то е много новото. И да продължаваме традициите на нашия народ. Все пак, знаете, в днешно време трудно са, така, има интерес към фолклора. Как се чувствахте тук на сцената? И това е едно от първите участия ли на клуба? Като цяло имате ли много участия? На такъв вид форум за първи път участваме. Емоцията е невероятна, мотивацията също. Колко хора вече сте натрупали? Трябваше да ги преброим първо, но предполагам, че 50-60, може би и повече. Тук какво показахте? Тук показахме чичово хоро, варненски танц и селско-шопско. От различни области? Да, от различни области. Трите са от различни области. Това е целенасочено, най-вероятно. Разбира се.
танците на трите пъти от Велико Търново. Сега продължаваме с две песни от репертуара на женска фолклорна група Дива от пазарджишкото село Елшица. Силвия Ненкова е ръководител на певиците, които ще слушаме сега. Тук, как разбрахте за шампионата? Разбрахме за шампионата от наши колеги, които миналата година са били на фестивала. Също бяха очаровани от цялата организация, от всичко. Затова дойдохме и ние. Нека да представите състава. Кога датира той? Това е група, фолклорна група Дива от село Елшица към читалище Васил Левски в Елшица. Елшица е община Панагюрище. От колко години датира? От 5-6 години, не знаем точно. Пееме автентични песни, пееме и не точно обработен фолклор, но малко по-модерни, но днес представихме автентични песни от Елшица. Какво е специфичното при тяхното изпълняване? За какво най-вече внимавате? Две от песните ни имаха характерното тресене за Среногорския район на Пазарджик. Едната песен е жатварска. Внимаваме да сме близо до оригинала. Повечето от песните Леля Верка ни ги казва, която е тук сред нас. На колко години сте? 78. А тези песни от кого ги имате? От баба ми. От баба ми съм ги научила и още много има да им предавам. И съм много благодарна на групата, че много ме обичат. Как ги пазите тези песни? Записвате ли си ги или ги помните? Помна ги. Повече ги помня. Сега ги записваме ние вече. Сега на тях ги предавам. И съм много доволна. За да останат и след нас. Да. На внуците да предавам от поколение на поколение. От баба ми на мен, от мен на тях. Мори над вечер се, над вечер.
Готови ли сте сега за едно варимезово хоро? Няма да чакам отговор. Знам, че той ще е да. Така че хайде на хорото. Да ми канят. Това е първата ни среща за октомври и е знак, че ще видите рубриката ни Песен на месеца в пълния и вариант. Това означава, че в началото ще си припомним четирите песни, които се оспорваха вашите гласове в класацията през септември. Ще излучим песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат нашите музикални награди. Знаете, това са дискове, продукция на Еврофолк Велико Търново. След това ще видите и нашите нови 4 предложения, защото предстои да стартираме и класацията за октомври. Но всичко по реда си. Започваме с песните на септември. През септември 2015 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме «Видях мама хубава». Пее фолклорен ансамбъл «Капитан Петко Войвода» към тракийско дружество «Родопи» Асеновград. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец слушахме «Падна мъгла Дилбер». Изпълнява фолклорна формация «Веселина» към Народно читалище «Развитие» 1879 град Севлиево.
Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец септември 2015. Елено Чедо. Слушаме квартет Луди Млади, град Пловдив. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията песен на месец септември. Влезнала е Гинка. Пее фолклорно трио Феникс към Народно читалище Никола Йонко Вапцаров 1908 Червен бряг. Сега е време да обявя и победителите. Песента, която спечели първото място в класацията през септември, е в изпълнение на фолклорен ансамбъл Капитан Петко Войвода към Тракийско дружество Родопи, Асеновград. Тя е с заглавие «Видях мома хубава». Казваме честито на асеновградчани и нека видим тази хубава мома, за която пеят. Хубавата мома донесе късмета на състава от Асеновград. Още веднъж казваме честито на фолклорен ансамбъл Капитан Петко Войвода. Сега е време да разберем на кого аз ще донеса късмет, защото предстои да изтеглим жребия. Шанс да участват в него имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните, за да разберем кой ще спечели музикалните ни награди. Това са DVD-та, продукция на Еврофолк Велико Търново с народни песни и танци. И така, първият печеливш е Ваня Йорданова от град Русе. Честито казваме на Ваня Йорданова от Русе. Кой ще спечели втората награда? И това ще разберем сега. Отново DVD. Така, втората награда, второто DVD е за Десислава Стоянова от София. Честито казваме и на Десислава Стоянова от София. Остана още едно DVD. То ще е за... За кого? Сега ще разберем и това. Така. За Алексей Тодоров от Панагюрище. Честито казваме и на Алексей Тодоров от Панагюрище. Той печели третата награда. Честито на него. А на нас, приятели, какво ни предстои? Да видим новите 4 песни, които ще си оспорват вашите гласове през 10-я месец на годината, през октомври. Първата от тях е с заглавие Елено Чедо. Изпълнителите са от формация Луди Млади, град Пловдив. Елено Чедо
щедатина. Влезнала е Гинка. Къде? Това ще ни кажат певците от фолклорно трио Феникс Червен бряг. А аз ще ви кажа, че това е песента, която влиза като второ предложение в класацията ни през октомври. Влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, бащина градинка, мамо, бащина градинка, дала бе Гинка, мамо, лятна меровинка. Хорът за многогласно народно пеене Кохортис от село Кортен ще слушаме с песента «Видо, видо», която е трето предложение в октомврийската ни класация «Песен на месеца». Видо, видо, бяла видо, майка вида, ситно пела, майка вида, ситно пела. Тебе, моме, така се казва четвъртата песен в класацията. Нейните изпълнители са представителите на вокална формация Челебиите от Пещера. Сега е време да чуем и тази последна песен. Сара тебе, моме, мори, кълтраме до троша. Сара тебе, моме, мори, кълтраме до троша. Приятели,
Изборът ви ще е труден, знам го, но все пак, ако някоя от песните ви лежи повече на сърцето от останалите, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Има още един трети вариант за връзка с нас. Той е в интернет. Адресът ни там е balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.